Много са парзаля. Много лъсгаво, бе. Няма проблем. На ръба ли съм? На ръба си. Пусни малко долу да фани на това. Оп. Сексуални, хайде, бе! Какво седиш там в сянката? А? Къде да излезе? Горе. Не, аз съм там. Не, аз убих да бутам. Бах тия камъни, с това мокрото по тях. Съвърна, бе! Замръзнало всичко, ти като мири ми става на нищо. Хайде другия! Ма чакайте, че има хора, чакай малко. Чакай малко! Чакай! Трудно. Леко, че много са парзали. Тия камъни... хората му искат по-тук да минат, бе, ти пък къв си. Айде, пали! Айде, пали! По пържола на бутане, тук, ако закъсиш. Да го губим пържола и кифтяци. Къде тръгна? Къде тръгна? Назад! Удири я тая мърша! Майко! Да бутам ли? Аха! Чакай! Чакай, аз се върна. Къде се върнеш, бе? Ма ти лут ли си никво връщане, бе? Мале, мога гадно. Мога да се парза. Малко удари на камък. Ти как си? Добре. Ей, тук има пътечка. Аз пълнах във вода целия, па не знам. Ей, Генчо. Аз първия път каминах. Чакай, бе, ти до тук днеска не си стигала. Ей, де я лъжи? Не дей пред камерата. Йо, бе, няма камера, няма не камера. Айде, че ще те извикат за филм, във филма ще те вземат, във филма. Статист, подвижен храст. Ще не вземат всички тия гонен глиганите. Айде, на чакрък. Браво. Дай. Дай. Тук ще има видео. Тук ще е интересно. Това Генчо, какво направи? Искам на опашка! Екстра! Малкия. Леко, леко. Давай. Браво.
малкия ни удари не в земята, ами не знам къде.